أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишните проповеди бяха споменати събития от приготовленията, които са били предприети в подготовката за битката с неверниците от Мека. Събитията напред са за един човек на име Умайя бин Халаф и другият е Абу Лахаб. Това са вождовете. Вождовете са имали общо в приготовлението за битката. Има писани пояснения относно тях. Относно битката са организирали, че всеки един човек да участва в битката. Но Умайя бин Халаф се колебаел да придружи меканите в битка. Един вожд на Мекка, Укба бин Абу Муит, отишъл при Умайя и му казал: Абу Лала, ти помирисвай тук дамските ухания, парфюми, защото и ти си един от жените. Теб какво ти засяга битката изобщо? В друго събитие се казва, че Абу Джахал отишъл при Умайя и казал, че той е сред почитаните вождове и ако той остане, това ще доведе до отсъствие и на други. Въпреки това, причината, поради която Умайя се колебаял да отиде, бе, че светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам беше предсказал, че Умайя ще бъде убит и той имаше представа за това. В Бухари Хазрат Абдулла бин Васуд се предава, че Хазрат Саад бин Муад е отишъл при Умайя, които се познавали от доста време, като пътувал към Сирия и преминавал през Мединал. Той отседнал при Хазрат Саад бин Муад разелянху. Умайя е казал на Хазрат Саад: изчакай тук. Той е искал да направи умра и му казал да изчака. Към обяд отиди и направи таваф, му казал. Тази предпазливост бе направена поради конфликтите между мюсюлманите и неверниците. По обяд, като извършвал таваф, обикалял около Каба и видял Абу Джахел. Абу Джахел попитал: кой е този, който прави таваф? Хазрат Саад отговорил: аз съм Саад. Абу Джахел го попитал: ти спокойно ли ще извършваш таваф? В същото време си дал убежище на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам и на неговите съратници. Хазрат Саад отговорил: да. Тогава почнали грубо да говорят един към друг, само и само защото той е бил приел светият пророк. Беше му дал убежище. Хазрат Умайя
е дал защита на Хазрат Саад бин Муад разеланху. Умайя се опитал да каже на Хазрат Саад да не казва нищо на Абу Джахел, тъй като той беше почетен вожд сред меканите. Въпреки това, Хазрат Саад разеланху казал, че ако той бъде възпрепятстван да обиколи Каба, тогава той ще попречи на пътя от Сирия, по който вървят техните търговски кервани. Хазрат Абдула бин Масуд е казвал, че Умайя е казал на Хазрат Саад да не повишава тон и да се успокои, но Хазрат Саад се разгневил и казал на Умайя: остави ме, не го подкрепи, аз съм чул от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Мухаммад салалаху алейхи васелам е казвал, че той ще те убие. В друго предание се споменава, че Хазрат Саад е казал: чул съм от светият пророк салалаху алейхи васелам да предсказва, че Умайя ще бъде убит. Умайя попитал: мен ли ще убие? Хазрат Саад отговорил: да, теб. След това Умайя попитал: в Мекка ли? Той отговорил, че това не го знае. След това Умайя каза: кълна се в Бог, че Мухаммад салалаху алейхи васелам никога не е лъгал. Когато е казал нещо, винаги е било истина. След това той отишъл при своята съпруга и казал: ти знаеш ли човека на Ясър какво ми каза? Тя попитала: какво ти казаха? И той каза, че са чули от Мухаммад салалаху алейхи васелам как е предсказал, че ще бъда убит. Жена му отговорила: кълна се в Аллах, Мухаммад салалаху алейхи васелам никога не лъже и не е лъгал. Това бе предсказанието, от което Умайя е бил неспокоен и бе в страх и не искаше именно поради тази причина, поради това пророчество, Умайя да тръгне на битка срещу мюсюлманите. Хазрат Абдула бин Масуд е казвал, че Умайя, когато е тръгнал, съпругата му го попитала: ти не си ли спомняш онези думи, които ти е казал Хазрат Саад относно предсказанието, и поради това той не е искал да отиде, но Абу Джахел е убедил Умайя поне да пътува с кервана за 2 дни, с което Умайя най-накрая се съгласил, но в рамките на тези 2 дни Умайя накрая беше убит, като по този начин се е изпълнило и пророчеството. Някои хора повдигат въпроса, че в предсказанието е трябвало Мухаммад салалаху алейхи васелам да го убие, а той не го е убил със собствените си ръце. Историците казват, че Мухаммад салалаху алейхи васелам ще бъде причината за неговото убийство, а не че той ще го убие с ръцете си. Както бе споменато и в други събития и предания, това убийство е станало и няма нужда от спор, че кой го е убил, било е предсказано и това се е случило. По същия начин Абу Лахаб също се страхувал да отиде на битка и решил да изпрати някой друг на негово място, и така е направил, изпратил е друг на своето място. Причината за неговия страх и отказ да отиде е сънят на сестрата на Абу Лахаб, Атка бинт Абдул Муталиб. Той е казал, че сънят на сестра му е бил, че сякаш нещо ти е отнето от ръката. Тоест, истина е. Хазрат Мирза Башир Ахмад е пояснил в своята книга: имаше само 2 души, които се поколебаха да участват, и те бяха Абу Лахаб и Умайя бин Халф.
Причината за това колебание обаче не се дължи на някаква привързаност към мюсюлманите, а по-скоро Абу Лахаб се страхуваше от съня на сестра си, Атика бинт Абдел Муталиб, който тя видя само 3 дни преди пристигането на Замзам, показващ унищожаването на курейшите. Умайя бин Халф се страхуваше от пророчеството на светият пророк, за това, че ще бъде убит, за което беше научил от Саад бин Муад в Мека. Въпреки това, тъй като имаше загриженост, че ако тези двама известни вождове бяха останали, това щеше да има отрицателен ефект върху невярващите. Другите вождове на курешите провокираха тяхната страст и ревност в крайна сметка и ги принудиха да се съгласят. С други думи, самият Умайя се подготвил и Абу Лахаб платил солидна сума на някой друг, за да застане на неговото място. По този начин, след подготовката от 3 дни, армия от над 1000 безстрашни души беше подготвена да тръгне от Мека. Тази армия все още беше в Мека, когато някои вождове сред курешите смятаха, че тъй като отношенията между народа на Мека и Бану Бакър, който беше клон на Бану Кинана, не са благоприятни, съществува риск в тяхно отсъствие да може да се възползва от ситуацията и да атакува Мека. Поради тази мисъл, различни хора от курешите започнали да се колебаят. Въпреки това, вождът на Бану Кинана на име Сурака бин Малик бин Джашам, който беше в Мека по това време, ги увери, казвайки: гарантирам, че няма да бъде предприета атака срещу Мека в интерес на истината. Сурака беше толкова яростен във враждебността си към исляма, че в подкрепа на курешите той дори ги придружил по целия път до Бадър. Въпреки това, когато видял мюсюлманите там, той беше толкова поразен, че преди да започне войната, преди да излязат от Мека, курешите отишли при Кааба и се молили: о Боже, дайте помощ на онази страна измежду тези две страни, която е по-благородна и по-висша според вашата преценка, и да опозорят и унижат другия. След това армията на неверниците напусна Мека с голяма пишност и гордост. Още от самото начало си се унищожили с тази молитва, че по време на заминаването им меканите са наброявали над 1300 души. Въпреки това, по пътя хората от Бану Зухра и Бану Ади се отделят от армията, оставяйки армията на курешите на брой от около 950 до 1000 души. Между 100 или други казват 200 коня са имали, 700 камили и много други неща за битка срещу мюсюлманите. Хората от курешите са били на път и са спрели по пътя в Джухва. Там един човек на име Джухейн бин Салт разказа свой сън, в който видял, че човек пристигна, яздейки кон, и той също имаше камила, обявявайки имената на различни вождове на Макка, казвайки, че са били убити, изброил имената им и всичките бяха убити. Тогава той ударил камилата си с копие и нямаше нито една шатра на меканите, която кръвта на камилата да не беше опетнена. След като чул това, Абу Джахел просто му се подиграл, но имената, които той споменал, били на онези, които наистина били загинали мъченици в битката при Бадър. Както беше споменато в предишната проповед,
Абу Суфиян е възприел различен маршрут, опитвайки се да избегне мюсюлманите, които се опитват да пресекат неговия търговски керван. След като успял да ги избегне, Абу Суфиян изпратил съобщение до армията на Макка, че тъй като търговският керван е в безопасност и затова няма нужда да тръгва на битка. Въпреки това, като чул това, Абу Джахел казал, че няма да се върнат докато не стигнат до Бадър и внушил страхопочитанието си на мюсюлманите. Те са вдъхновили своите хора, като им били обещали, че там ще празнуват, ще пируват. Затова елате, тръгнете с нас. И се казали, че каквото и да стане, ние там ще отидем с войска и ще се бием срещу мюсюлманите. Племето Абу Зохра решило да се върне, но Абу Суфиян е получил съобщение, че те искат да се върнат и казал: Абу Зохра, Бог е спасил вашето богатство. Вие излязохте от вашите домове, за да се спасите богатствата и да ги предпазите. Не трябва да има пречки при излизане. И те се върнали отново. Бану Ади от това племе не е отишъл да воюва срещу мюсюлманите. Синът на Абу Талиб също беше тръгнал с армията на Макка. По пътя хората му се подигравали, казвайки, че въпреки, че е тръгнал с тях, те знаят, че привързаността му към Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, след това той и някои други се върнали отново в Мека. В друго предание се казва, че синът на Абу Талиб беше на сила принуден да участва в тази битка. Само 313 спътници е бил броя на мюсюлманите. Светият пророк салалаху алейхи ва салям е тръгнал от Медина на 12 Рамадан по хиджра с малко над 300 души, както от ансарите, така и от мухаджирините. Светият пророк салалаху алейхи ва салям беше инструктирал Хазрат Усман бин Афан разиаланху да остане в Медина, защото съпругата му Рукайя беше болна. В едно друго място се споменава, че Хазрат Усман е бил болен, а не съпругата му, и затова не е участвал в битката с мюсюлманите. Но достоверно според повечето разкази е, че съпругата му
е била болна, а не той. Според повечето разкази е записано, че мюсюлманите са наброявали 313 души. Има предание, в което се казва, че светият пророк салалаху алейхи васелам е инструктирал мюсюлманите да бъдат преброени. Светият пророк салалаху алейхи васелам беше информиран, че има 313 души, които участват в тази битка. Това много зарадва светият пророк, който казал, че това е същият брой като сподвижниците на Талут. Тези 313, дори да са като 600 и 700, които са останали в Медина, би била улеснена битката, но светият пророк беше получил известие от Аллах, че тази битка ще я спечели, както броя на сахабите са били 313. Тази случка е същата, както се е случила. Ако сахабите знаеха, че ще отиват да воюват, тогава всички би били присъствали, но много от тях не са знаели, че отиват да воюват, защото трябваше да бъде да не се издаде тази тайна, да остане в тайна. Мъченичеството на една жена, Умме Варака бин Науфал, разиалла анха. Имало жена на име Умме Варака бин Науфал, която отишла при светият пророк салалаху алейхи васелам с молба да отиде заедно с армията, за да може да се грижи за ранените. Светият пророк салалаху алейхи васелам я инструктирал и съветвал тя да се остане, но Бог ще й даде място за мъченичество някой друг ден. Но по-късно светият пророк и дава титлата Шахида. И тя почнали да я наричат Шахида и тя става широко известна с това име Шахида. По времето на Хазрат Умар разиаллаху анху, Умме Варака бе убита, удушена с един чаршаф от една рубиня, която тя бе обещала в своето завещание, че един ден ще я освободи. След смъртта и тази рубиня да бъде освободена, но поради нейното престъпление бе наказана със същото нещо. Силата на мюсюлманската армия и молитвата на светият пророк е, че по отношение на силата на мюсюлманската армия в някои предания е записано, че мюсюлманите са имали само 5 коня, докато в други предания е записано, че са имали само 2. Мюсюлманите имаха само 60 комплекта брони и само 70 или 80 камили, на които всеки се редувал да яздят един след друг. Когато дойде ред на светият пророк салалаху алейхи васелам да върви с подвижниците, го помолили той да остане да язди, докато те вървят. Но светият пророк
салалаху алейхи веселам, отговорил, че те не са по-силни от него и не му е забранено да търси благословиите от тази възможност в името на Аллах да воюват и да се защитат. По време на това пътуване светият пророк салалаху алейхи веселам се моли за своите сподвижници със следната молитва: О Аллах, те са с боси стъпала, дари им да яздят животни, не са облечени, те са с голи тела, дай им дрехи, дари ги с дрехи, гладни са, засети ги, те са в затруднено положение, дай им богатство чрез Твоята милост. Тази молитва със сигурност бе приета, защото на връщане от битката при Бадър нямаше никой, който да иска животно за яздене и да не получи едно или дори повече животни. По същия начин те били без дрехи, сега тези бездрехи намериха дрехи, нямаше недостиг на храна и всяко домакинство така стигнало до богато състояние. Спътниците, които не можели да се присъединят към армията, в подготовката за битка, някои хора казаха, че има някои, които казаха, че техните камили са извън града и поискали разрешение да ги вземат, но не им беше позволено да го направят. И така те или останали, или тръгнали пеш по заповед на светият пророк. По същия начин имаше някои други, на които бе дадено разрешение да останат поради някакво извинение. Например, Хазрат Абу Мама бин Салба рази Алла Анху, майка му беше болна, имаше всички намерения да тръгне към Бадър, въпреки лошото здраве на майка си, но светият пророк салалаху алейхи веселам го инструктирал да остане и да се грижи за нея. По времето, когато светият пророк салалаху алейхи веселам се завърнал, тя беше вече починала и той отишъл на нейния гроб и се помолил. По същия начин, по пътя светият пророк салалаху алейхи веселам инструктирал всички онези, които са били млади на възраст, да се върнат в Медина. Едно от младежите започнало да плаче на глас, че светият пророк да му разреши да участва в тази битка, за да има възможността да стане сред мъчениците. Хазрат Муслим Ауд казва, че сега времената са едни, че преди по времето на Хазрат Муслим хората са плачели да имат възможността да участват в тази битка. Имаха тази страст, дори и жените имаха такава страст да участват. Децата непълнолетни, които не са били още озряли, дори и те искаха да участват в тази битка. По това време има един пример, се казва за относно едно момче, че той бил нисък
и имаше опасност да не би да достигне врага, но той се изправил на пръсти, стъпвал на своите пръсти, разширил и своите рамена, за да изглежда по-голям. Когато светият пророк Салам го видял, казал на сахабите, че това е едно дете, кой го е сложил на редицата, отстранете го. Това дете толкова е плакало, че е дошло милост, е дошло на Хазрат Мусалам и му разреши да остане. В Медина Хазрат Мусалам беше назначил човек, който отговаря в Медина като наместник. Абдулла. Той го бе назначил, че състоянието на Медина да бъде наред, да няма някои пропуски. Но след това му бе дадена заповедта, че той да бъде имам в джамията, да води всички молитви. И така бе назначил друг за отговорен в Медина. Записано е, че знамето на Ислама е било дадено на Хазрат Мусаб бин Умер и е било на цвят бяло. Имаше две други черни знамена, едното от които бе дадено на Хазрат Али, а другото бе дадено на друг сподвижник от ансарите. Общо бяха три знамена. Светият пророк салалаху алейхи васелам разрешил на Хабиб да се присъедини към мюсюлманската армия. Медина е имал човек на име Хабиб от племето Хазрач, който е бил много смел и опитен в битките, който също е тръгнал заедно със своите съплеменници, но той не е бил мюсюлманин. По това време мюсюлманите бяха много щастливи, че той е част от тяхната армия, но светият пророк салалаху алейхи васелам казал, че ще ги придружат само тези, които са от тяхната вяра, т.е. мюсюлмани. Хабиб поискал светият пророк да му разреши два пъти, но светият пророк не се съгласил и едва на третия път, когато светият пророк го попитал, няколко пъти светият пророк го върнал, но Хабиб бин Ясаф отново и отново отишъл при светият пророк да потърси разрешение да участва в тази битка, въпреки че не е бил мюсюлманин. И накрая светият пророк го попитал: ти вярваш ли в Аллах и в неговия пророк Мухаммад саллаллаху. Той казал: да, приемам, вярвам. Тогава му разрешил да участва в тази битка. Така той позволил да го придружават в мюсюлманската армия. Светият пророк казал: Саад, погледни тази сърна. И така с стрела я улучи. Каза: стреляй. Светият пророк каза, че Аллах направи неговия прицел точен. Светият пророк се усмихнал.
Хазрат Саад се затичал и видял, че сърната е оцелена. И така по заповед на Хазрат Салам се раздели на порции тази сърна. Когато стигнал светият пророк до Сафра в една долина, светият пророк салалаху алейхи васелам изпратил няколко сподвижници напред, за да съберат информация за Абу Суфиян. При пристигането си в Бадър, тези сподвижници чули две момичета да говорят за пристигането на армията на Мака след 2 дни и така се върнали при светият пророк, за да го информират, че пристигането на армията е неизбежно. Той чули как две момичета си говорят, че армията скоро ще пристигне. Тези хора чули тези думи и отишли и известили светият пророк за тази информация. И известили, че скоро пристига една армия. И така светият пророк салалаху алейхи васелам направил план. Хазур каза, че ще продължи да говори по тази тема в бъдещите проповеди, иншала. Сега ще ръководи и ще спомене погребални молитви на следните починали членове. Първо е шейх Гулам Рахмани от Обединеното кралство, който наскоро починал. Той беше син на сподвижник на обещания Месия. Баща му пътувал до Кадиан през 1902 година, когато видял обещания Месия и знаел, че той не може да бъде на някой лъжец. Това не е лице на лъжец. Шейх Гулам Рахмани е служил като национален генерален секретар на Обединеното кралство, а също и като местен президент на общността в Саутхол. Той провеждаше различни уроци и събития в Мишън Хаус, в къщата на своята мисия, всяка седмица. И Аллах му помагал в неговите усилия. Така веднъж един негов съсед го беше наклеветил относно неговата дейност и той претърпял някакви последици от тези клевети, но въпреки това Аллах помогнал. Съдът реши в право на нашата общност на Ахмадия Джамат, че е в правото си той е осветил на доста семейства и на доста хора е помогнал, като им показал пътя към истинския ислам. С голями усилия е работил в своята работа, която му бе възложена. Починалият беше редовен в своите молитви, в своето рецитиране на свещеният Коран
имаше връзка с халафът. Той бе муси, имаше васият. Лейк Тайр Саб, който е Мораби Саб, пише, каза, че участва в своите жертви, в финансовите си жертви с значителни суми. В Саутхал е бил също председател. Той също е чистел каквато и длъжност му давали, той с радост я е приемал и изпълнявал. Бил е с една чиста и скромна душа. Също Хазур каза, че аз също съм го видял това в него. Той е бил един скромен и добър примерен човек. Нека Аллах му даде добро място в рая и търпение на неговите деца. Амин. Другите погребални молитви са на Тахир Аг Мухаммад от Махди Абад, Дори, Буркина Фасо, който наскоро починал. Пише се, че баща му приел Ахмадият през 1999 година, но самият той не бе приел Ахмадият. По-късно като младеж, след като се разболява, той се е помолил за напътствие относно истината за Ахмадият и след като получава напътствие, приема Ахмадият. Той научил умението да шие и за миналото Идул Фитър той шие от дрехи за семействата на мъчениците в Буркина Фасо. И така е им правил прекрасни подаръци. На 70 семейства дарявал дрехи преди Байрама. Със своята съпруга се мъчили, работили дори и нощем, само и само да зарадват семействата на мъчениците. Той имаше рак, заради който кракът му беше ампутиран. В крайна сметка това заболяване доведе до смъртта му. Откакто е приел Ахмадия, той имал голяма страст за таблих, да разпространява Ахмадият, да прави проповед. Правил е рекординг на свои клипчета с литература, различни познания и така е изучавал и други хора. Оставил е 2 съпруги и 5 деца. Нека Аллах им даде търпение, да им даде възможност да продължат наследството на неговите добри дела. Аллах да даде опрощение и милост на починали и да издигне позицията му.
Другата погребална молитва ще бъде на Хаджа Дауд Ахмад, който починал на 25 май. Синът му, Хаджа Фахад Ахмад, е мисионер в उनके एक बेटे ख्वाजा फवाद अहमद मुरब्बी सिलसिला के रिबास में कहते हैं कि हमारे ख़ानदान में अहमद का नफूज मेरे दादा ख्वाजा अब्दुल लतीफ़ साहब वल्द ख्वाजा अहमदीन साहब के ज़रिए हुआ। दादा जान की परवरिश उनके नाना ख्वाजा गुलाम मोहम्मद साहब के घर में हुई जो अलग हल से अहमदी е бил първият Ахмади в неговото семейство. Живеел в Канада, където той е служил на общността в различни позиции. Преди да дойде в Канада, той служише в Пакистан и в един случай третият халиф оценил усилията му. Той е имал пряка връзка с халафът, обичаше много халафът, присъствал на среща в местния молитвен център, когато изпитал болка в гърдите. Той беше в молитвения център, когато изпитал болка в гърдите и след като получил инфаркт, той почина няколко минути по-късно. Той оцеля оставил е 4 сина и една дъщеря, както и съпругата си. Неговият син, който е мисионер, не можа да присъства на погребението на баща си, тъй като бе на служба. Аз го казах, че ще се моли Аллах да му даде търпение и Аллах да даде опрощение и милост на починалия. Другата погребална молитва е на Саид Танвир Ша от Канада, който наскоро почина, докато беше в Парагвай, където служеше. Той има един син Саид Раза Ша, който е мисионер. Той произхожда от семейство на сподвижник на обещания Месия и семейство на Хазрат Умме Тахир, който имал голяма страст да разпространява посланието на Ислама. Починалият беше много лоялен член на общността, редовен беше в своите молитви, особено в петъчната молитва. Взимал е участие в своите финансови жертви с значителни суми. Чрез него са станали доста хора Ахмади, заради неговата страст за разпространение на посланието на истинския ислам. По време на пътуването му до Парагвай, двама души приели Ахмадият. Той беше много доволен от средствата си и се довери на Аллах да се погрижи за всичките му нужди. Той поръча на сина си да разбира задълженията си и да ги изпълнява по най-добрия начин. Той много обичаше халафът и вдъхна същата любов на децата си.
Той е служил с радост на общността, винаги работил усилено. कि कनाडा में मुख्तलिफ पदों पर खिदमत की तौफीक मिलती रही है, लेकिन इसमें फ़ख्र और बरतरी जाहिर करने का कोई अंसर नहीं था। Той много обичаше халафът, उनको बहुत शौक था въпреки че е заемал различни длъжности. आयत मोहब्बत का। Той винаги е оставал скромен. Неговата личност остави дълбок शख्सियत का отпечатък върху младежта на Парагвай. बहुत गहरा असर था। Той беше винаги усмихнат и никога не го виждаха да е ядосан. Вместо това той беше много нежен и мил. Той винаги изглеждаше в търсене на начини да угоди на Аллах. Той показа, че думите не винаги са необходими, за да учат другите, а по-скоро действията могат да остават дълбоко въздействие. एक नौवाया पैराग्वे के इजाज ओलिवियर साहब कहते हैं Ние се учихме и научихме от него търпение, сабър, और मेरे दोस्तों के लिए एक अजीम विरसा छोड़ा जो राह इस्लाम में че не винаги думите са учение на отсреща на човека, а по някой път, понякога делата учат повече от думите. किसी को कुछ सिखाने के लिए बोलना ज़रूरी है, बल्कि हम Аллах да даде опрощение и милост на починалия सिखाने के लिए и търпение на неговото семейство. अमली खिदमत करो तो उसी से लोग सीखी जाते हैं और तबलीग भी हो जाती है। Следващото погребение ще бъде на Рана Зафрула Хан, който бе мисионер и почина през април. Той е служил много дълго време като мисионер на различни места. Той беше много смирен и скромен човек. Работеше усърдно и оставил дълбок отпечатък върху общността. उनके ख़ानदान में अहमद का नफूस उनके दादा राना अलादीन साहब के ज़रिए से हुआ जिन्होंने 1931 में Той е останал лоялен в общността. बैत के बाद आपकी शदीद मुखालफत हुई और इस मुखालफत की वजह से लोग मुर्तद हो गए, लेकिन आप अहमदियत बाकी लोग उनके थे, बाज़ दूसरे रिश्तेदार Той е служил над 36 години в общността. Бил е винаги в различни места, винаги е бил в движение, като помагал и служил на общността. खिदमत का ज़्यादातर वक्त तो मैदान अमल में मुख्तलिफ इलाकों में बतौर मुरब्बी इनके ही मिला। सैयद नेमतुल्लाह साहब फ़ानी है Един негов приятел разказва, че през 2000-та година ние сме били заедно с него. Той беше много скромен човек, много търпелив и един прекрасен мисионер. Дълбока болка изпитваше към нуждаещите и бедните хора в сърцето си. अफगानिस्तान की जमात पर मोदी साहब का बहुत बड़ा एहसान है। कहते हैं हम 3 अफगान मुरब्बियान को अल्लाह ताला ने उन्हीं की वजह से मुरब्बी बना दिया। Семейства, нуждаещи семейства разказват, че той ни е помагал без да разбере никой, не го е казал на никого, забелязал е такива неща, които е било нужно на семействата и тихичко е помагал. Такива хора като него са били редки. Аз не съм видяла гордост в него. Той дори винаги се извинявал да не оставил 3 дъщери след себе си. Нека Аллах да даде възможност и неговите деца да бъдат като него и търпение.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر